Генди, днес трябваше да пътувам за Хърватия, обаче днес се разви доста по-странно. Всъщност вчера се разви в края на деня доста по-странно, поради факта, че ми излезе работа, която ме кара да стоя в София. И всъщност е свързано с банка и трябва да съм в София следващата една седмица задължително, за да попълня един много важен документ, тъй като е свързано с семейството. Не само това, а и DHL ми бавят една прат, която трябва да дойде при мене. И на всичкото отгоре съм направил грешка с кандидатстването ми за тайландска виза. И да, тези три фактора ме накараха да взема решението да остана в София, вместо тира в Хърватия на 5-дневен фестивал и увиснах с 900 лева. Това означава, че реално не съм увиснал, защото си подарих престоя на един пичага, както и билета на един пичага. И по-добре да отиде някой друг вместо мен, без да му искам пари, отколкото никой да не отиде и тези неща просто да изгорят. Но както се вика понякога, всяко зло с добро. Убеден съм, че ще си заслужава пича да се изкефи и ще си заслужава ладостта на България. Проблемът не е такъв, който не може да се разреши, а е по-скоро проблем, който се надявам да не се налага да давам 500 лева, за да го оправя. Аз, буквайки билетите за Тайланд от 15 септември до 15 ноември, за мен и Антон, не съм гледал правилните месеци и дни. И някак си вместо да букна период от 60 дни, което е максимума на туристическата виза, съм букнал 61 дни. И да, това звучи много така, ама това един ден или няма да е голям проблем. Всъщност, явно е проблем. И в момента документите на мен и Антон за Тайланд са в консулството. Така, моите документи са в консулството, тъй като Антон ще си ги подаде в понеделник. И днес ще разбереме дали трябва да си променим самолетните билети, което ще струва 550 лева. За един ден разлика. Изключително тъпа грешка от моя страна, която ще се наложи да си платя, за да отида в Тайланд. Да, в момента обаче идва момента, в който Airbnb-то ни е букнато, самолетните билети са ни букнати, както и цялата ни почивка е букната. Има два варианта. Да се наложи да смениме самолетния билет, който е скъпия вариант, или добрият вариант е да ни пуснат да отидем с туристическа виза от 60 дни и в Тайланд имаш възможност да удължиш туристическата виза с 30 дни за 50 долара. Разликата е 5 пъти. Смисъл, че едното струва 500 лева, другото струва 100 лева. Надявам се поне да е по-малкото зло за този един ден. Но, каквото и да направим, ще трябва да направим промяна и да се вътрим една идея повече, защото вече са ни платени Airbnb-тата. И за съжаление няма как да не отираме, защото Airbnb-то струват много пари. Anyway, аз сега отивам на фитнес, защото е време за тренировка. Съм във фитнеса и тренирам, и правя гърди, и се чувствам много добре. И тук ще ми звъна жената от консулството на Кралство Тайланд и ми каза, че всъщност са приели документите с един ден разлика и най-вероятно 90% ще ни отпуснат визите. С идеята е, че ние да отидеме там, да си хванеме полет, всичко да бъде наред. Нали, ако не си удължиме визата от Тайланд, няма да може да се върнем в България и ще бъдем престъпници, което не е много добре. Обаче, ако отидем в Тайланд, имаме възможност след еди колко си време да помолиме да ни удължат визата с претекст, че всъщност визата ни един ден по-рано и няма да може да си хванеме полета и струва само 50 долара на човек вместо 500 лева, което е супер добре, защото в момента спестяваме много пари. И благодаря на жената, която беше изключително мила, мисля, тя беше страхотна като цяло. Просто съм много радостен, че нещата се нареждат, защото това пътуване в Тайланд ще бъде много диво. Днес тренировката обаче пумпа е много добър. Holy shit. Тренирах гърди и трицепс. И е така, точно преди стрим си викам, абе, що па да направя малко бицепс, е така само за спорта, защото просто ми се, да я знам, чувствах всяка искам да помпна. Идеално. Тренировка беше много, много силна. Направо, много силна. Аз, тъй като се връща малко повече в тренировките в момента и гледам да не се изхвърлям директно с първата и втората седмица. Миналия петък ми беше първата тренировка и този петък ми е петата тренировка. Горе-долу за последните седмици имам пет тренировки, което ме кажа, че съм много добре, защото бях отслабнал супер много на мускул и се бях отпуснал и за 5 дни правилно хранене без тесто, изкуствена захар и фастване. Първото ми хранене винаги е към 1 часа,
Се чувствам много добре и от 94 кг, сега съм 89 и това е само единствено задържано. Защото не съм отслабнал, не си мислете, че това е нормално отслабване и тъна, просто като махаш едно цяло яране от деня си и нали, е нормално. И последните седмици също сям само зеленчуци и месо и горе-долу на ден нямам между 1800 и 2200 калории, което за моето тяло не е особено много. Сега съм 90 и съм бях 94 кг, сега съм 89-90 кг, но килограмите реално, мисля, има значение, обясни, но не чак толкова много, защото ако ям точно едно кексче или сандвич или нещо, просто ще задържа вода и директно ще стана 90,5 кг. So, познавам цялото, супер много задържам вода, такова. И оня ден... Да, от време пия вино и имам вкъщи. Това е Телешко Black Angus Show. Шоуът е едно от най-яките меса, честно казвам, поне на мен е от любимите меса. И съм си го нарязал, и съм си го вкусил, и съм си го запечатал, за да не стане някакво, мисъл, да не се твърди. И наскоро ям повече боб и леща, колкото и да е странно, тъй като не ям тесто. Обаче нещо не се не яжам, когато ям нормални зеленчуци и с всяко едно хранене горе-долу ям 100 грама леща, 100 грама боб такъв и 100 грама такъв боб или редки нибини. Този път си взех черен, просто да имам малко разнообразие. И честно казано, много, много се не яжам с тях. Доста вкусни. Аз слагам горчица вътре, тъй като 20 грама горчица има 60 калории, нещо сорта, но 20 грама горчица, тъй като е супер наситен вкуса и е малко по-така натрапчив. Овкусява много добре! Много добре овкусява, брат! Също така, това вече го използваме една седмица и искам да ви кажа, че това с вкусна бътър на масло, с вкусна масло е по-хубаво от това с вкусна кокосово масло, просто защото е по-наситен вкус и някакси по-приятен, да. Легенди, гарантирам ви, вземете такова, намалява ви супер много мазините и супер равномерно се пръска върху тигана и нищо не залепва. Не е нужно да бъде на Pure Nutrition, която и да е марка, се тая просто cooking spray. Повярвайте ми, 10 от 10 продукт. Yes! Легенди, излагах ви супер много, не мога да повярвам, че го направих, но всъщност 20 грама от тази горчица е 12 калории и е уникално. Аз използвах една Дерони или там, нали, една голяма зелена, тя е много известна, български, много вкусна. И тя е повече, но това е 12 калории на 20 грама. И пак е много добър вкус. Да пием деха, това е първото яране за деня. Много е добре, Телешки Black Angus Show и боб, леща и горчица. И, много добре се чувствам. Искам да ви кажа, че през август месец може все още да се възползвате от оферта на Bonex да вземете 15 USDT напълно безплатно, ако се регистрирате и верифицирате от моят линк. Искам само да кажа, че трябва да имате навършена 18 годишна възраст, за да се регистрирате в тази платформа, както и в всяка друга платформа в света, която е свързана с крипто и трейдинг и ексченджове, речи се KYC, Know Your Customer, не е странно за тази българска платформа, а всяка една платформа в света иска да имате навършени 18 годишна възраст и да използвате вашите лични данни. Това е напълно нормално. Но, защо Bonex е по-добра от повечето за България? Защото Bonex реално работи с всичките български банки легално, както и с EasyPay. Това означава, че от Bonex може да продадете вашето крипто и да отидете до офис на EasyPay и да вземете тези пари в кеш след по-малко от една минута. Така толкова добре работи системата им. Препоръчвам силно 15 USDT само при регистрация и верификация от линка долу в описанието. Помня малко по-рано тази седмица ви бях казал, че искам да си заведа част от старите ризи да ми се стеснят, тъй като съм отслабнал. И не само от Турция насам, а от преди изобщо, нали. Имам доста готини ризи от миналата година, които са ми доста по-големи, пък от миналата година до сега съм доста килограми по-малко. И съм се вталил доста повече. И отидох два пъти до шивашкото ателие и приемат, които реално той е 2-1, но жената не работи. И сега ще ви покажа как буквално света си знае работа или поне съдбата, енергията, кармата, whatever. Енергията си знае работа. Вчера, напълно случайно, се засяко с един приятел и питам, ей, какво правиш? Как е? Не сме си виждал тъй колко си време. Той, всичко е супер с мене, точно бях до едно шивашко ателие да ми стеснат ризи, аз съм на... Окей, аз се опитвам да се свържа с моето шивашко ателие от известно време и тя не работи. И той директно каза, ти номера, така не, той каза директно, ти адреса, отиди, много е добра. И сега отивам да тествам шивашкото ателие, което той ми препоръча. И да видим тези ризи, които миналата година ми бяха големи, тази година винаги да ги нося, гледа да ги загащам. Така че
да са по-прибрани отпред, но отзад си личеш, че се опитвам да ги тъквам малко на тениси. Отзад изглежда по-грозно, отколкото отпред, но сега, като ми ги стеснят, ще видим дали реално ще изглеждат по-добре. 100% ще изглеждат по-добре. Но както си направих костюмите в Турция, си мислих преди, че това да отидеш да ти направят неща по твой размер са доста по... скъпи услуги, но пък и дошло не е толкова скъпо. Разбира се, не си заслужава, ако имате евтини ризи. Но са ризи, които са малко по-скъпи или дори са не особено скъпи, ама качествени и нози и харесвате, едно стесняване и правене по вас ще замера може да трудва между 5, 6, 7, 8 лева в София. В малките градове определено е доста по-ефтино, но наистина, ако сте отсаднали и искате риза, която много сте си харесвали, да си я носите и да стои по вас добре, повярвайте ми, не е нужно да си изхвърляте ризата. Отидете и си я стеснете по ваш размер, защото не е особено скъпо и си заслужава. Аз преди не съм го правил, но знаех за шивашкото ателие, просто защото е перални шивашко ателие в едно, но просто никога не съм си не правил неща по моят размер, пък то е голям лайфхак това. Наистина, аз мисля, че някакво по-скъпо услуга, но не е. Легенди, тъй като имаше много силна музика, тук в момента ви показвам всичките ризи, които не съм носил от много дълго време, поради факта, че са от времето, в което бях над 98-100 кг и както виждате, повечето от тях са ми огромни до такава степен, че ми висят на ръкавите и насякъде около мен. И намерих това шивашко теле и те ще ги изкъсат за мен. Което не ме унищожавайте за смачканите тениски, дори да не бяха смачкани, жената каза, че когато ги дам, тя ще ги метне някъде и пак ще стане толкова смачкани, изобщо не пречи на взимането на размери. И аз така предположих още първия път. Та, след като ги правят по моят размер, ще си ги изпъра и ще видим разликата. Най-рано казах, че могат да бъдат готови следващата седмица. Затова следващата седмица в четвъртък или петък или по-следващата в понеделник. Лично му легенди и бахти жената е тези дни, особено в София. Искам да ви споделя колко добре се движи проекта, за който говорех, който преди около месец започнах, свързан с полароидните снимки. Както ви казах, аз се дълъвам по-от немалко време, от преди да стане, преди да го кенселнат и преди да стане по-добър ютубър. Той прави NFT колекция, която е свързана с полароидни снимки, които са нали, много хубави, много арт, перфектни и прави по 50 000 опита на снимка, за да станат по-добри. Аз от миналата година исках да си взема такова беб, че аз го обяснявам в един влог, но това, което аз правя, този проект, който аз правя, се казва и аз съм човек. И не е такъв, който е свързан с 50 000 опита, перфект снимки и т.н. И аз съм човек, защото всеки един човек има всякакви емоции вътре в себе си. Изпитва хубаво, изпитва лошо, има лоши моменти, има и хубави моменти, има моменти, в които е много щастлив, но тъжен, разбира се. Смисъл за това и аз съм човек. Смисъл, за да покажа една нефилтрирана версия, въпреки че аз съм доста нефилтриран в YouTube, още по-нефилтрирана версия, запазена в спомени от снимки. Снимки, които са само единствено първи опити. Де факто в момента имам 23 филма. Всъщност би трябва са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Да, 23, аз не знам, защо го борих, като всеки един филм си има собствено номерче. И всяка една снимка е first, нали, first try, first нещо. Всяка една снимка си има дата, номер и история около него. И тъй като аз много обичам да разказвам аз. Но, мисля, знаете, аз правя YouTube от вече 5 години, обичам си разказвам живота, но когато разказваш понякога една история, не е достатъчно да е само история. И в момента, започвайки този проект, който се казва и аз съм човек, това са моменти, които не съм споделил в YouTube и са моменти, които искам да споделя малко по-късно през живота си и да покажа снимките и растежат ми като човек. Емоционално, финансово, като години, успехи, провали, мисля, не знае никой как ще ми се развие живота и как не. И приятелства, доста нещата от тези тук не ги има в YouTube. Колкото и да е странно. Аз доста неща снимам в YouTube. Де-факто това са неща, които са каймака, както се казва, на нещата, които правя понякога. И първата снимка е от 27.07, което е преди почти месец и е от Слънчев бряг. Последната снимка е от вчера
и е от София. Кадър 23. 18.08. Още се чуда колко кадъра да бъде. Дали да бъде точно една година от как съм започнал да правя проекта, или да бъде по-малко, или да бъде точен брой снимки, но горе-долу това, което най-много ме блазни, е май да бъде точно една година от как съм започнал проекта, независимо колко снимки стават. Което е много яко, защото полароидните камери не са като телефони. В смисъл, спомените, които са на телефона, да, спомени са, но нямат същото, как да кажа, същата енергия, която полароидната камера има. И тъй като това са спомени, които са в дигитален вариант, в физически вариант, те винаги ще останат специални. И физическото копие е едно. Няма дигитално. Винаги можеш да си го направиш на дигитално, но оригиналът е тук. И тук ще си остане. И ми е много интересно една година по-късно колко кадъра ще има и колко спомени ще има повече. Защото дори за един месец виждам немалка разлика в себе си в тези снимки. От емоционалното ми състояние, защото тогава, като започнах, имах някакви неща на главата. Сега ги нямам, доста по-щастлив съм. Пък кой знае след един месец как ще бъде, защото ще съм в Тайланд, там как ще съм. Та да, защо го казвам това, защото когато си взех полароидната камера, аз нямах никаква информация какви модели има. Това е Polaroid Now, той е от 2020 година, пък 2022 година излязла нова версия, която струва само 40 лева отгоре, а пък е доста по-апгрейдната, може да се свързва към телефон, може да си контролираш доста от нали, колко светлина влиза, shutter speed, aperture, exposure и не само пък на това не може. Тъпо. Но сега ще ти взема още една камера и сега ще ми кажа дали тази ти върши работа, за какво ти е втора. Първо, защото искам да се свързвам към телефона, второ, защото искам да имам по-хубави опции като нали, по-качествени снимки да правя и трето, като отида в Тайланд, не дай си Боже, едната камера да се щупи, поне ще имам втора. Никой не знае какво ще става. Тогава, интересни дни и месеци идват пред нас, особено за YouTube съдържанието, спомените и емоциите, които ще изпитам аз и моите приятели около мен. Затова, легенди, абонирайте се за канала, следете и бъдете част от това изживяване, защото ще бъде доста яко.